стаята от куриера. Вече е тука. Здравейте, господин куриера. Елате с мен. Няма да повярвате. Имаме ужасна стая, така че аз и приятелите ми ще почистим всичко сега. Разглобете предметите. Благодаря. Благодаря, господин куриер. Довиждане. О, какво е това тука? Никога не съм виждал такива огромни пластове прах. И започвам да чистя паяжините. Моите ръкавици ще ми помогнат И ще сложа всичките буклуци в тези турби за буклук. Готов ли? Колко готино! Всички момичета помогнаха да се почисти стаята. Продължавайте в същия дух, момичета. Остава да премахнем този ужасен бас и да почистим стените от графити. О, въоръжил се с въже вече. Страхотно. Хайде да боядисаме този ужас по стените. Завчер да и гърдят столфър часто. Хърса, браво, момичета. Момичета, имам идея! Знам от какво ще имаме нужда в стаята ни. Хижа с 4 стаи. Здравейте, можете да влезете и да отидете там. Момичета, този куриер ни донесе всичко за строежа на нашата прекрасна 4-стаена къща. Разопаковайте кутиите си. Кул. С Богом, кариера. Нека да видим какво са сложили в кутиите за нас. Момичета, покажете ни какво имате. Е, това са цветни тренировки, колко яко. Нека го направим. 4-стаен дом, в който можете да запълните стаите на своите мечти за себе си. Да тръгваме! Справяш се чудесно. Да не сте случайно строители? Докато момичета строят своите стаи, напишете в коментарите кой е любимият ви цвят. Зелен, жълт, червен или син. Мисля, че момичетата са готови. Да, бродер Исмар. Добре. А сега е време да декорирам стаята си. Обожавам жълтите цветове, така че се надявам да намеря жълта боя вътре. Ура, колко е готино! Готино? Нали? Ще боядисам стените с моите жълти длани? Как? Готино! Все Това е. едно съм на слънце! Толкова яко! Мисля, че изглежда страхотно! Готово! И какво имам в кутията си? Вау, това е малка четка в зелена боя. Трябва веднага да боядисам стените в любимия ми зелен цвят. Нека играем на морски шах. Ха-ха! Печели! А сега играем. Край! Перфектно! А имам червено червило. С негова помощ ще нарисувам красиви червени сърца по стените. Вижте само колко сладко се получи. Толкова много ми харесва стаята ми, че вече трябва да я целувам безкрайно с червените си устни. Аз целувам стаята си към перфектното. Перфект. Това изядоха. Яйцето дойде при мен. Трябва да поставя любимите си неща в стаята, за да стане Много по-удобно. повече. Нека започнем с мястото за моите готини играчи. Хотно! И тук ще прикрепя писта за коли. Пих. Да редактирам. Още няколко украшения. Красота. Но това е всичко. Ха! Хобитите са толкова смели. Какво следва? Точно така. Ще сложа любимите си играчки на... Динамит. И също така липсва меко табуретка. Това е много по-добре. И малко светлина във формата на неонови знаци. Супер. Няма да изненадат. И какво прави Мия Крамър там? Колко е страшно! Вау! Подреди ли стаята? Имах нужда от две. Повече зеленина на стената. Мисля, че ми трябват още от тези лузя. Намерих в джунглата. А тези зелени помпони ще изглеждат страхотно на стените. Перфектно. Погледни ги. И освен това, имам някои гирлянди с различна форма. Те също са зелени. О, точно както си представях. Спешно трябва да надуя стола си. О, чакай. О, не е толкова лесно, колкото изглежда. Готов? Толкова е мек. Също така ми трябва маса, която да побере всичките ми книги. Какви красиви цветя! Определено ще украсяват само стаята ми. Време е за игрите. О, дали това малко Йода дойде при мен? О, ти си толкова... Добави още няколко играчки.
И стаята мечта е готова. Какво е това? Зелено не принадлежи тук. Мия, това е твоята играчка. И искам да украся стаята само с жълти играчки. Нека започнем с пода. Ще сложим повече пясък тук. И гирлянда на стената. Гирлянда във формата на звезди също ще бъде полезна. Леле, нямаш представа какво намерих. Това е за стените. Какви красиви черупки и риби. О, а тази тъкан ще стане чудесен хамак. Нямам достатъчно нощни шкафчета за различните играчки. Ще сложим дърво, куп играчки и рафтове тук. Красиво. Няма много дървета, нали? Така че нека добавим малка палма тук. Хубаво момиче. И високоговорител и вентилатор. Само погледни тези бебета. Те са миньони. Те са най-добрите ми приятели. Не знам. Колко е хубаво тук. О, имам идея. Хайде да изплашим Фиби. Фиби, защо седиш там и не правиш нищо? Ах, беше неприятно. Ще започна да подреждам и моята стая сега. Ще започна с мекото килимче, а сладки балони във формата на сърца ще изглеждат страхотно на стените. О, сладурче! Тук ще окачим възглавница във формата на сърце. И надписа любов, защото тя ще завладее всичко и всички на света. И гирлянд във формата на червени устни като моите. Трябва да окачим няколко красиви преливащи гирлянди на стените. Но не е вредно да закачим истински червен гирлянд тук, за да има повече светлина. Толкова красиво. Леле, това е мечка. Толкова е голяма и сладка. Хайде да ти сложим шапка, господин Мечка. Нека добавим още няколко възглавници. Айо. Също така ми трябва масичка за гримове. Има много от тях. Възглавница за сядане на масата? Такава красота не е лесно да се поддържа. Как ти харесват обеците ми? Много ми харесват. Добре, готино. Напишете в коментарите, чия стая ви харесва най-много. Любимия ми мек кактус. О, кой дойде на гости? Малка костенурка. Толкова си сладка. Ще те нарека Чарли. Ще караш тази супер бърза кола. Готин тип. О, Вау! Фиби има домашен любимец. Аз също имам сладък приятел на име Локи. Това е моя пухкав верен приятел. Сега да облечем тази красавица в най-доброто. Само вижте това сладко малко лице. Локи и аз сме толкова сладки заедно. Нали така? Обичате. Вау, вече всеки ли има прилепи? А на мен ми трябваха два. Ще имам папагал. Искам да го нарека Чики. Ти си моят папагал, Чики, вече. Обичам те. Ще живееш точно тук с мен. Вау, яйцето е на път да се излюби, мой верен приятел. Теодор ще се оправи. О, това е любимият ми гущер. Той е толкова сладък и също обича жълтият цвят. Колко е сладко, че всички имат домашен любимец, момичета. Играх си с играчки и напълно забравих да ям. Трябва да си поръчам нещо вкусно. Вземи това, това и това. чудесно! А сега трябва да се срещнем с куриера и да вземем нашите сладкиши. Здравейте! Това ли е моята поръчка? Благодаря. Сега ще ви платя. Заповядайте. Да, определено са истински. Не се притеснявайте. Довиждане, куриере. Сега ще хапнем малко вкусоти. Момичета, поръчах различни вкусоти да ядем. Хей, къде ми е касетата? Добре, че хладилникът ми е жълт. Иначе и него трябва да вземат. Какво имаме тука? Толкова е хубаво да поспиш на обед, но само привлекателно лакомство може да ме събуди. Ели, спешно ми трябват тези скитълс. Трябва да попълня баланса на зелената храна в тялото. Благодаря! Харесвам това лакомство. Ще го изям сега. Вкусно! Благодаря, Ели. Какво имам? О, това е Juicy Drop.
Някой каза ли Juicy Drop? Това са любимите ми бомбони. Ели, моля те, просто ми ги дай. Добре. Моля те. Благодаря. Страхотно. Ура, най-после ям любимите си сладки. Вкусно. Трябва да добавя още малко кисел гел. Благодаря, Ели. Ти си най-добрата. Може би ще ми дадат нещо да ям сега? Какво има тук? О, има Кока-Кола. Трябва да я отворим и да пием преди някой да я вземе. Чух ли го или е съскането на любимата ми Кока-Кола? Ели, взимам я. Толкова е вкусна. Това е. Няма да споделям повече. Какво е останало там? О, има още M&M's. Колко е готино това? О, не, няма ли нищо останало? Само едно бомбонче? По дяволите! Поне не го взеха. Вкусно! Но все още искам още. Всички са добре нахранени и доволни. Готови сме да продължим нататък. Еката игра, нали? Телефонът започна да дава грешки. По дяволите, трябва да измисля нещо друго. Точно така. Имам телевизор. Сега ще го сложа в стаята си. Можем да Моите гледаме... видеоклипове през целия ден. Каква чудесна идея! Перфектно! Пуканките обикновено са предимство за филмите. Някак си ми стана скучно. Какво по дяволите? Приближавам там. Вау! Ели, има Nintendo Switch. О, яко! Ели, мога ли да играя с теб? Ще ми е приятно да ти правя компания. Нека да играем заедно. Имам само 2 дистанционни. Едно за теб и едно за мен. Вау! Ти си сериозен противник. Леле, какво правят момичетата там? Играят ли нещо? Беби, нека разберем. Побързай и излез от стаята си, иначе ще изпусна цялото забавление. Хайде да тръгвам. Момичета, мога ли да играя конзола с вас? Моля те, извинявай, но имаме само 2 джойстика. Няма ли да ни вземете да играем? И те също се наричат приятелки, нали? Добре, това е добре. Ще седим с Мия сами и отекчени. Какво да правим? О, точно така. Имам страхотна идея. Игра за нас. Сега момичетата идват и ни носят всичко, което ни трябва. И ето го. Можеш да сложиш всичко тук. Благодаря. А сега трябва да го вземем. Погледни. Тези Карти на танците. ще играеш ли с мен? Да, обичам да танцувам. Да го запалим скоро. Но ми хрумна само готина идея. Да добавим мощните ми колони, за да направим музиката още по-силна. Хайде да танцуваме. Джейн, виж! Те също имат готина конзола сега. Момичета, мога ли да играя с вас? Може ли да ти дадем една вдлъбнатина и ти да ни дадеш твоята играчка? Чудесно! Тогава нека се променим скоро. Ще се видим Хайде по-късно. да играем. Тениска. Имам страхотна идея. Искам да направя червена торта. За да направя това ми трябва червена боя. Слагаме няколко капки върху тортата и тя става червена. А сега да добавим малко сметана. Какво става? О, не! Пръснах твърде много. Целият съм в сметана. По дяволите, ако само роклята не се беше развалила. Фиби, прави ли торта там? Трябва да й помогна. Мисля, че ще добавя и жълта боя за торти. Те няма да имат нищо против. Първо, добавете крема. Чудесно! Толкова красиво. Да нанесем крема. И добавете още един слой. Перфектно. Сега нека добавим още сметана, за да не забележи. Мия, искаш ли да ми помогнеш да направим торта? С удоволствие. За начало нанеси крема отгоре и го изглади внимателно върху цялата торта. Аз ще нарисувам цвете. Каква красота. Готова ли си? Готова. И сега слагаме още един слой отгоре. Но за начало няколко капки зелена боя. Готова. Джейн,
Защо седиш там? Хайде да направим торта. Какво? Торта! Вече тичам. Ще направя страхотна торта. Торта с Едмор лепило пиян. за Всичко навън. По-плавно. Поставете торта отгоре и къпнете капка синя боя. Точно така! Колко страхотно се получи! Имаме страхотна дъга торта. Сега трябва да бъде напълно покрита с сметана. Така че Фиби няма да се изненада каква торта сме направили. По-скоро ще изравня всичко преди да дойде. Фиби мисля, че тя определено ще я хареса. Готови. Всеки има свой цвят. Затова правим красива Отиди дъга. отгоре. Вау, толкова е красиво. Бих предпочел да опитам този кейк. Но първо трябва да взема парче от Фиби. Говорите за мен? Вау, направили ли сте тортата вече? Колко е сладка. Ще отрежа парче веднага. Вау. Точно така. О, момичета, направихте ли го да го видно? Колко красиво! Много ми харесва. Хайде да ядем заедно. Това е красиво и вкусно! Толкова сте добри, момичета. Тортата ви изглежда невероятно вкусна. Сега изчезвай. Добре, добре. Само не ме яш. Страхливец. Нека разглобим кутиите. Очевидно, започваме с боядисването на кравите. Не искам да се занимавам с такова мръсно нещо сам. Thing, ела бързо при мен. Никой не може да боядисва къщата по-добре от теб, така че, моля те, започни. Мисля, че е перфектно. За да добавим някакви украси, костите са идеални за това. Че гледахте. И моят тарантул. Сега той ще се разхожда из къщата и ще плете мрежи, за да направи къщата ми още по-зловеща. Ще сложа тези статуи на покрива. Мисля, че пасват перфектно на моя екстериор. Джинксор. Кой си ти? Започвай. Да, време е да започнем. Определено ще ми трябва помощ. Моят приятел от подземието ще ми помогне да боядисам къщата. Благодаря. Идват. Внимавай. Зомби апокалипсисът може би ще започне скоро. Шегувам се. Те са просто мои приятели. Те просто ще боядисват къщата. Точно така. Те имат страхотни идеи. Например, отпечатък от ръка по стените. Това е великолепно. Водявайте. Просто е перфектно. Наистина е А кой ще украси покрива? Действай веднага. Напрегни ума си и реши как да украсиш капака. Да, страхотна идея. Всички тези нюанси на зелено са перфектната хармония. Штайн, не съм Красиво. Момчета, не ме подведохте. Можете да се върнете. Ще свърша останалото без вас. Благодаря. Тази къща явно липсва всемогъщество. Добре. Би било готино да закова прозореца, да унищожа мъха и другите треви навсякъде, да залепя мъхови камъни на тръбата. Някои гъби също няма да навредят. Трябва да направя всичко, за да се почувствам като истински зомби. Подземие няма да навреди. Мамка му. Да, още малко, Тиня. Мисля, че е красиво. Водяволите. И трябва да сложа ключалка на вратата, която ще наблюдава всички. А кокалести дръжки ще изглеждат страхотно около периметъра на покрива. Сега всичко е готово. Всичко ли е готово вече? Още не съм започнал да рисувам. Между другото, време е да го направя. Но вместо обикновената боя, ще използвам кръв. Разбира се. Дори имам малко устройство, което ще ми помогне да боядисам цялата повърхност на къщата. Да, всичко е готово.
Следващата стъпка е да украся стените с прилепи. Приятели, готови ли сте? летим. Сега закачваме няколко готически фенера и слагаме ограда на покрива. Сега къщата ми изглежда като истински замък на Дракула. Колко яко е това! О, колко съм непохватна. Спешно ми е нужна още една поща. Мисля, че главата на един от приятелите ми ще свърши Лека чудесна работа с тези сладкиши. Сега просто трябва да я изкопая. Ето я. Виси тук за малко. Пинк, ела бързо при мен. Сега ще подобрим територията. Ще започнем с твоята кабина. Вече го имаме. Сега трябва да го залепите всичко заедно. И Тинг ще има собствена малка къщичка. След това ми трябват камъни с различни размери, за да направя красива пътека. Тези камъни са много подходящи за мен по отношение на цвета. Тиквите ще бъдат следващи. Ще ги сложа около периметъра на къщата. И тази черна мрежа върху оградата. Ако сложиш паяци върху нея, става като истинска паяжина. Тези красиви мъртви рози. Ще расте и на моя парцел. И ще използвам скалп като пощенска кутия. Челюстта му ще С който да държи... е мъж, който дойде при мен. Сега аз. О, не! Не и слънцето. Може би слънцето не е позволено. Знакът е главната украса на моята територия. Осколките, любими на всички, ще последват. Само да завърша кръвта си и ето пирамидата. Всички решиха да направят пощенска кутия във формата Но на червеният шапка. ковчег е съвсем Скучно е. различен въпрос. Също е с моето любимо легло. Здравей. Писмо за теб. Защо ръмжиш? Просто си върша работата. Охо, до сега не съм виждал груби ръце на рамото си. Писмо за теб. Ще го дам на скелета. Ах, няма нужда да бъдеш толкова агресивен. Какъв ужас! Да се използва глава като пощенска кутия. Кой ли е измислил такова нещо? Ах, ето го твоето писмо. Вие сте вкусни! Най-накрая той си отиде. О, синко, пак е време! Да се прибера вкъщи! Никое слънце не може да ме достигне тук. Между другото, това е чудесна причина да декорирам интериора на къщата. Първо, трябва да го боядисам. След това ще се защитя от слънцето и ще закача червена... прозореца. Гарланд ще бъде най-добрият ми приятел. Прилепи. Което също свети, но това също не е краят. Имам цял куп прилепи, които ще висят из цялата ми стая. Червеният килим също ще свърши работа. И също така обожавам огледала. Когато ги погледна, веднага си спомням за свръхестествените ми способности. Много е готино. Така че и огледало би ми било полезно. О, толкова съм красив. Ще спя в тази сладка малка чаша. Ще сложа куп любими играчки до нея. Много свещи. Това е, което наричам перфектна стая. Къде може да се отиде без маса? Ще сложа фондю върху нея. Само, че сега ще я напълня не с грозен шоколад, а с любимата ми кръв. Нека тече безкрайно като фонтан. Ще го адмайер само. Според мен се получи страхотно. Време е да отпразнуваме завършването на ремонта с чаша кръв. О, да. Наздраве! Как трябва да декорирам вътрешността на къщата? Мисля, че първо ми трябва капсула с вируса зомби. Ще даде на стените правилния цвят. И ще сложа пода с любимите си дъски. Подът също трябва да се посипе с пръст. Така ще е по-удобно. Малко мъх и гъби също. Ах, толкова яко. А знаете ли колко готино би било да имам блок земя от Майнкрафт в интериора си?
Вижте колко добре изглежда. А ето и снимка на моя любим човек. И трябва да добавим някои статуи харесвам. и кълдъра ми. Пълзящите чудовища също няма да навредят. Изглеждат много готини на стените. Тук също ще правя любимите си неща, да ям сладкиши и да гледам любимите си канали. Всички, освен мен, бяха украсили къщите си. Ще започна и аз с боядисването на стените. Трябва да се предпазиш с газова маска. Сега можеш да спреш да боядисваш стените. Благодаря, че гледахте. Палци. След това ще използвам черен килим и черна маса с шкафче. Ще ги поставя в ъглите на стаята. След това ми трябват черни платове, за да ги разстеля върху масата и стола. Ще сложа любимата си пишеща машина тук. Обичам да пиша истории в свободното си време. Черна роза, ще те сложа точно тук. Различни скелети и кости, свещи и браконьери. Всичко това ще се впише перфектно в моя интериор. Остава само да напълня гардероба. Моите способности ще ми помогнат с това. Моят любим черен мечок в рисунката на Скорпиона. Трябва също да намерят място. Моята къща. Какво? Ето я. И бих могъл да използвам още няколко скелета. И ще ги поставим точно там. А Джон ще седи горе. Това е моят приятел Паяка. Здравейте! Никога не са твърде много цветята. Прозорецът също може да бъде украсен малко. И закачете този голям близък кадър до него. А това е рамката на прозореца. Сега мога да правя каквото си искам. Всичко е готово, имам къща. Чао на всички. Напуснете къщата ми. Не е нужно да оценяваш моя. Знам, че е най-готиният.